Черквата Свети Илия, село Ново Ловче, област Благоевград, община Хаджидимово. Обновена през 1999 година, а строена 1912 година. Това е започната след Илинденско-Преображенското въстание и от тогава на всеки ден на 20 юли се прави курбан за гиналите за освобождение на Илинденското въстание. Е построена. Тук тези маси са целогодишни, бетонирано, направено и хората идват, и сега на обяд има курбан. Черквата обновена е направена. Ето ви тук, на тези поляни през 1925 спира за последна с Богу. В родния край Продължените от родното и огнище, Българи, село, Стартич. И по тези потрудния да се съпра на Беженец. Това е когато до хора, когато преместят границата от Старо Ловче, като се намира само на 2 км тук. Старо Ловче са били 4000 жители и са имали 4 православни черкви. Даже и сега най-старата черква, която е почната страна 1846 година, не е голяма, колкото Александър Невски. Поставена от камък, бял камък. Ние имаме снимана, тя се намира в Гръцко, на 1 км в Гръцко, а Ново Ловче е на 1 км от границата пак на Гръцко. Значи Старо Ловче е вътре в Гръцко, Ново Ловче е вътре в България. Хората избягали от Ново Ловче и идват от Старо Ловче избягали, идват в Ново Ловче и се настанят. Много от тях обаче заминават из България. Правени са маси. Тук хората са погрижили за хора, които не са отишли из държавата и няма къде тук да пренощуват. Направено стаички. Тук в черквата пренощуват. Тия стаи са, а това е отдоле се приготвя храната, която на обед се раздава за Бог да прости. Тази традиция в малко села вече съществува в малки райони. Ето тук са казаните, ето се готви. Хората всичко на доброволни начала. Курбаните се готвят и врат. Ето тук са маси навсякъде, равно место. Но вече дойде владиката, ще опее, за починалите и за здраве на живите. Направено навсякъде е подготвено специално за 20 юли Илинденско-Преображенския празник. Черквата е Свети Илинден и за хора, както ние сме дошли, запалим по една свещичка за здраве и по една свещичка за нашите починали и за тези, които са починали в борбата против турското робство, както е било тогава. Това иначе е едно место, което е като райче сега. Виж колко хубаво поддържано.